Кажете, господине, какво очаквате от днешното спортно мероприятие? Не знам! Очаква да пада! Очаква да пада! Вие, господин, какво очаквате от днешното спортно мероприятие? Кремиковци GP? Аз съм зяпач. Нищо не очаквам. Какво направите това? Вие, господин Родригес, какво очаквате от днешното спортно мероприятие? Сир. Как е до тука? Зле. Много зле. Иво, как се чувстваш? Как като изоставен? Нужда от помощ? 2 литра вода.
Е, чак горе на Мургаш. Боже. Кажете сега няколко думи за дневника. Ема е дневник. Я пак. Ела е дневника. Пътуването се усложни малко. Очаква ни бойна бригада в Бухово, където ще преброим оцелелите и липсващите. Я покажи палеца сега. Ваню, Аз вече казах. за вас Къде излезе сме? ли душичката през Къде е зъбите? тази душата? Няма я. Някъде съм я оставил по път, не знам. Колко Предам. мотора качихте по байра, извинете? Колко пъти? Един обаче на важния човек. А кой е важният човек? Човека с брадата. Човека с брадата. Кажете вие нещо за видеодневника, ма така малко. Всички сте пичове. Вие? Дай повера. Като единствения човек извън основната група, който успя да си качи мотора. Честно казано, А ти успя? нямам търпение вече да слезем от магистралата и да почнем да карам истински офроуд. Аз съм така, за вас не знам. Умръсна ви вече. Омръзна ме да става магистрала. Яд ме за гумите, че с такова за кроса. Гумите. Търкат се гуми. Търкат се гумите, да. Така че Родър дава и мисли някакви пътеки, че тук с тая магистрала направо ми търка гумите. Да ходим на трафопоста предлагам. Ема е дневник. Ама сега, за да отидеш на трафопоста, така наречения газопровод, ето от среща, трябва да го пуснеш това. Аз ще го пусна. Обаче не знам кой ще пуска моторите. Всеки Аз знам, си бе, има той ще ги мотори, си засилва и тук по Който ново. има мотора да си го пуска. Аз мисля да продължа по магистралата. Да.